Здравейте! Вие сте с 45-ти епизод на технологичният клуб на Никсанбал, който все така записваме тук в Viva.com Tech Hall и в който мой специален гост е човек от екипа на Viber тук в София. С него ще си говорим за приложението и новата му функционалност Viber Pay, която беше активирана вече в Гърция и Германия, а до година е много вероятно да получим и в България. Преди това обаче, време е да разопаковаме ето тези две бели кутии и да видим какви са тези устройства в тях. И така започваме разопаковането на тези две кутии, а това са Xiaomi 12T Pro и Xiaomi 12T. Какво са това? Смартфони от висок клас, но понеже знам, че за много хора вече е малко сложно да се ориентират в портфолиото на Xiaomi и се питат това флагмани ли са или не, ще кажа да, смартфони от висок клас, можем да кажем, че са флагмани, въпреки че аз лично ги наричам полуфлагмани, тъй като тези устройства традиционно T-серията се води като подгласник на основната серия, в случая 12T и 12T Pro са подгласници на 12 и 12 Pro от началото на тази година. Въпреки това, T-серията винаги въвежда някакви нови, интересни и горещи екстри, които дори надграждат основната серия, така че тук има със сигурност доста атрактивни неща, които биха могли да изкушат потребителите, особено и предвид, че цените им са малко по-достъпни от тези на истинските флагмани от 2000 лева и нагоре. Какво предлагат тези две устройства? Основният акцент е при 12T Pro, а именно основната камера, която е с 200 мегапиксел сензор. Това е първият смартфон на Xiaomi с такъв сензор и един от първите въобще в света обявени с него. Със сигурност тепърва предстои да виждаме все повече камери с 200 мегапикселови сензори, дори в по-ниския ценови сегмент. Вече се говори за такива неща. Какво може тази камера? Разбира се, може да правите огромни снимки като плакати, които да ги разпечатвате. Това, разбира се, едва ли е случая при повечето от вас, включително и при мен, така че идеята на този голям 200 мегапиксел сензор е да обединява няколко пиксела в един и да постига по-добри резултати, например при ниска осветеност, това е доста полезно. Можете обаче да снимате и с 200 мегапикселова резолюция в Ultra HD режима, това е режим, който е достъпен ето тук в края при More, при допълнителните режими на снимане и виждате, че ето тук, снимате с 200 мегапикселова резолюция при него. Освен това, може да снимате и с 50 мегапикселова резолюция, което е достъпно в Pro режима с ръчните настройки, но в стандартен фоторежим. Правите 12 мегапикселови кадри с резолюция, която е, сега ще ви кажа точно колко, 3072 на 4096 пиксела, така че 12,5 мегапиксела мисля, че се води. Компактни и малки кадри, които ви пестят и памет, тъй като големите 200 мегапикселови кадри със сигурност са доста обемни и според мен излишно да използвате този пълен сензор, пълната му резолюция, но въпреки това имате такава възможност. Какво друго извън основната камера? Тя всъщност при стандартния 12T е 108 мегапиксела, по-малък сензор, но въпреки това доста впечатляващо звучи все още. Това се забелязва и като цяло това е един от много малкото, една от много малкото разлики в дизайна на двете устройства. Просто 200 мегапикселовия сензор на T Pro, на 12T Pro стърчи, кара плочката да е по-голяма и да стърчи малко повече, отколкото при стандартния 12T. Другата ключова разлика, чипсетите са различни. При Pro версията имаме най-напомпания, най-мощния, най-актуалния чипсет на Qualcomm Snapdragon 8 Plus Gen 1. Знаете, че току-що започнаха да излизат моделите с него, така че съвсем адекватен и актуален за пазара. Тук имаме чипсет на MediaTek Dimensity 8100 Ultra. Пак мощно решение, но въпреки това със сигурност повечето потребители със сигурност биха избрали версията с Snapdragon. Сигурен съм в това, не само при тези модели, а изобщо. Конфигурацията, между другото, като памет също се различава. Тук може да изберете при Pro версията 8 или 12 гигабайта RAM, докато при T12T имаме само 8 гигабайта RAM. Разбира се, не бих казал, че това е някаква огромна разлика, която веднага ще ви направи впечатление, но ако ползвате много приложения наведнъж, отваряте, оставяте ги отзад, на заден фон да работят, може би тогава има смисъл да инвестирате в повече памет RAM.
Иначе сигурно бих препоръчал 256 вместо 128, поне при мен е задължително да бъде поне толкова вградената памет. И двата телефона имат големи 6,67-инчови AMOLED екрани с висока резолюция, с 900 нита, пикова яркост, което не е някакъв рекорд, така че имайте го предвид. При други топ модели, включително и на Xiaomi, имаме доста по-ярки екрани. Това е нещо, например, от което е спестено. Въпреки това, екраните наистина са доста качествени, плоски са, с плоско покривно стъкло, което съм сигурен, че за много потребители е полезно и по-добрият избор. И имаме залепено фолио отгоре, което защитава телефона от дръскотини поне в началото, тъй като сигурно ще трябва да го сменяте след няколко месеца. Камерата за селфита е изрязана в екрана централно. И двата телефона имат стереозвук, но тук при Pro версията имаме и намеса от Harman Kardon, така че звукът е по-плътен, по-детайлен, по-богат. Със сигурност това прави разликата между двете устройства, но със сигурност не е нещо, което би ви наклонило избора към Pro модела, а това би трябвало да бъде основно камерата или чипсета. RAM памета също не бих казал, че е някаква ключова разлика. Иначе и двата модела идват с 5000 мАч батерия, доста солидна, и двата са с 120 ватово зареждане, което е страхотна новина наистина, и много се радвам, че и в двете кутии ще откриете ето тази тухличка, между другото, доста тежко и голямо е зарядното. 120 ватово зарядно идва в комплекта и на двете устройства. Също и при двата имате и силиконов кълъв, съвсем базов и елементарен, но въпреки това някаква базова защита за начало поне, докато се снабдите с друг, ако предпочитате да имате такъв. Честно казано, при синия цвят бих използвал прозрачен кълъв, тъй като е доста приятен, с леки отблясъци спрямо светлината и със сигурност телефона изглежда приятно, доста е солиден. Виждате, голямо устройство е, тежички са, не бих казал, че са супер тежки или прекалено тромави, но със сигурност в по-горния край на тези понятия. Другото, което ще кажа за тези два модела, Xiaomi обеща за тях софтуерна поддръжка в продължение на 3 години до 3 следващи версии на Android, което е доста добре, не е най-доброто, което имаме дори при Android, но въпреки това едно от най-добрите обещания за софтуерни актуализации за модели, които дори не са най-скъпите на пазара, така че добро обещание, добра заявка, разбира се, остава да видим колко бързо ще идват актуализациите. Устройствата идват с Android 12, така че трябва, надявам се, много скоро да получат Android 13, който вече излезе с смартфоните на Google и като апдейт вече за доста модели. Има и някои други древни детайли, особено в дисплеите, например, технологии, които не се поддържат от 12T, ги има при 12T Pro, със сигурност тук ще получите пълния пакет X3, но въпреки това, както казахме, чипсета и камерата, това са двете неща, които трябва да имате предвид, когато решавате между тези две устройства на Xiaomi. Започва темата на броя. Рубриката се реализира с подкрепата на Viva.com. И така започва темата на броя, в която този път ще си говорим за, може би, едно от най-популярните приложения, бих казал, в цял свят, Viber. И много хора от вас, вероятно, вече знаят, че в България те имат офис с доста хора вече. И един от служителите в този офис, всъщност е при мен, Момчил Еленков. Здравей, Момчи! Много ми е приятно, Ники. Добре дошъл в технологичния клуб, най-после и ти. Много се радвам, да. За мен е вълнение. Аз съм малко като... Аз съм ти казал от много време следя всякакви твои изяви и рубрики в радиото и в сайта и последно време в YouTube, така че съм малко като в шоуто на Цитирилис в нашия технологичен балон. Нали, тук се тръгва. Виждал съм го отвън, така че да. Крайно време беше. Да, да кажем, твоята длъжност – директор глобално финтек развитие. Да. Доста сериозно звучи. Да кажем първо, да тръгнем от там, също аз споменах български офис на Viber. Какво, колко хора работят там, с какво се занимавате там, да, и колко значим е този офис за Viber на глобално ниво? Не е някакъв офис за програмисти и кол-център. Напротив, да. Да, разкажи ми повече. Много пъти дори и крайни потребители си идвали с тази идея, че сме кол-център, да им разрешим нуждите. В момента сега проверих преди да дойдем в една от групите, в която сме всички, 26 човека. Вау! Така че вече доста
от тази гледна точка ставаме все по-значими. Като да кажем, че 2015 беше сформиран, да. Атанас Райков тогава беше първият служител, да. Който показа, че офисът в началото беше в кухнята. Да. Точно така, да. Наско основа офиса и той има много интересна история около това нещо, но аз бях четвъртия човек, който се присъедини. 2016-та, 2015-та някъде тогава беше, малко по-късно. Така че си го спомня много добре и с 4 човека. Сега сме доста повече, така че динамиката се променя, но това, което и ти каза, ние не правим... Т.е. в момента в офиса в България се извършват разнородни дейности, но най-вече са съсредоточени върху бизнес развитие, маркетинг, продажби, някои други функции. Имаме вече HR, някои колеги, които пък работят по-тясно с Rakuten, също с компанията майка на Viber. А отскоро вече имаме и двама iOS client developer, така че вече покриваме и честа с програмистите. Да. Тоест, това е офис, който не отговаря дори само за България, е офис с глобално значение, нали така? Абсолютно, да. В момента Наско, който спомена, той отговаря за всички ключови пазари, за развитието и растежа на всички ключови пазари в целия свят. Реално офисът стартира като офис за Централна и Източна Европа, той никога не е бил само за България, но с течение на времето все повече и повече отговорности, както всички тия екипи, за които споменах, се появи. Така че вече отговаряме и за повече неща, пък аз конкретно за финтек, нали, което е малко по-различно. Да, сега ще говорим за това, между другото. Това ни е основната тема на нашия разговор, но все пак ще стигнем до там. Доста е различно, да, от преди 5-6-7 години. Да. Нека кажем няколко думи за това, кои са ключовите пазари на Viber и България всъщност какъв пазар е за компанията, защото сме малка страна, малък пазар очевидно, но пък доста популярно приложението тук. Да. Така че имаме около 30 пазара, които сме казали, че са ключови за нас. Това са пазари в целия свят, където имаме много висок пазарен дял. Това е основният критерий, т.е. имаме добра пенетрация, в повечето случаи над 60-70-80%. България е пазар с над 90% пенетрация, като ние мерим върху инсталираната база, върху смартфоните с приложения. И голяма част от тези хора са и активни на месечна база, имат някаква изходяща активност. Така че това са тези около 30 пазара, в които ние съсредоточаваме най-много усилия. И то е много интересно, нали? По принцип то е свят на меседжинг, услугите за комуникация. Те са като такива хъбове, т.е. Централна и Източна Европа и не случайно България е център, тъй като всички пазари около нас, знаете, Viber е доста популярен, с изключение на Румъния, да кажем. Където... Така ли? Да. За редица причини, но там по-скоро не сме ние водещия месенджер. Така че всички пазари на изток, да кажем, от Австрия. След това имаме друг хъб, който е близки изток и Северна Африка. Нали? Там има много други интересни пазари, като Алжир, където растем доста. Имаме дори някои известни посланици от футболистите в момента. В Ирак, който е доста нестабилен, но също важен за нас пазар, над 10 милиона потребителя. И вече в Азия, също няколко хъба, в Югоизточна Азия, пазари като Филипините, Виетнам, вече в по-централна Азия и Мянмар, Шри-Ланка, Непал, Бангладеш, т.е. това са растящи пазари, много силни. И моят любим регион ОНД, т.е. това са републиките, които са на север и на изток, някои от тях в бившия Съветски съюз, както и самите Украина и Русия, които са много стратегически за нас пазари. Така че това са основните хъбове и вече имаме доста стабилна пенетрация в някои държави в Западна Европа и в САЩ. Много интересно, между другото, че Rakuten Viber всъщност е компанията майка, която е японска. Да. Но в Япония не сте не най-популярната услуга, нали така? Може би имаме инсталирани приложения върху служителите на телефоните на служителите, да, в Rakuten, със сигурност. Но да, там има друга услуга, която се нарича Line. Това е най-популярният месенджер и той е, нали, много подобен на нас, но дори по-напреднал от гледна точка на имплементирани трети услуги вътре. Добре, в САЩ също не сте толкова застъпени, да кажем. Вчера си говорих, аз си казах с един приятел, който живее там. Да. Той каза, че само той си чати с мен, приел с хората от България. Иначе там не е толкова популярно. За такива пазари, които са все пак глобално са големи, вие имате ли интерес да навлизате? Планирани ли са такива неща? Въобще каква е стратегията при Viber или си държите само там, където сте силни? Основната стратегия е върху 30-те пазара. Да се развиваме и да задържаме хората, да ги правим още по-ангажирани. За тези, които имаме по-нисък пазарен дял, разбира се, някои от тях са стратегически. Сега имаме големи пазари, като Обединеното кралство, Щатите, до някъде Германия и други пазари, Франция, където и Rakuten имат услуги, между другото, така че се получава припокриване, но там е друга стратегия. По-скоро сме нишово приложение,
ние в някои случаи дори изпълняваме някакви съвсем различни функции от това, което е Viber в нашите държави. Но най-често това са хора, които са емигрирали и живеят, да кажем, в САЩ. Например, има много филипинци в щатите, които използват Viber. Има много гърци, както и в, нали знаеш, Източна Европа, Западна Европа. Така че това са основните групи от хора, които ни използват. И съответно и стратегията е по-различна и е насочена главно към тях. Но така или иначе, ние няма. То е много. Няма как да решим изведнъж да завземем САЩ. Нали? То е много. Има такъв така наречен мрежови ефект. Да. Нали? Това би било много амбициозно и по-скоро непостижима цел в момента, тъй като трябва да случим нещо много грандиозно, така че някой от нашите конкуренти да бъде изцяло, нали, да залезе или ние да изгреем много бързо. По-скоро има така наречен мрежови ефект. И ти си говориш с твоите приятели, с своето семейство, те си говорят с други хора. И най-често това, което се случва, е, че в телефона имаш някакво приложение за чат, да, което е напълно нормално. Добре. Вие имахте събитие тук в София преди няколко дни, събрахте медии и казахте някои интересни статистики. Ти спомена между 15 и 20% по-големи от месенджер на Facebook. Това за България ли е? Да. И в какво всъщност сте по-големи? Защото това е доста интересно, тъй като хората... В използването, най-общо казано. При нашите конкуренти, специално при тях, има зависимост между, да кажем, Facebook и услугата за чат, нали, което е техния месенджер. Така че повечето хора се инсталират и двете, но самото използване все още при Viber е по-високо, с такъв един добър марш, тъй като отново, нали, ние покриваме почти 9, над 9 от 10 смартфона, което означава, че семейства общуват вътре и това е много по-здрава връзка. Нали. Както аз се шегувам често, че ние сме малко като семейството, нали, т.е. ти растеш, Viber е едно от първите неща, които се инсталират на телефона на подрастващото поколение, въпреки че ние сме над 13 години, така или иначе, спрямо регулациите, но родителите най-често това е едно от първите неща, които инсталират, тъй като е относително сигурно, комуникацията е ясна. След това вече, когато растеш, се опитваш да се откъснеш от семейството, експериментираш с различни неща, най-вероятно използваш и други приложения в нашия контекст. Обаче рано или късно в трудните моменти се връщаш там, нали? Това, и там с снимките, от поводите, от всички неща, което не е лошо в никакъв случай. И това ни прави по-използвани от гледна точка на брой дни в месеца, в които хората имат някаква изходяща активност. Пращат съобщения, обаждат се, виждат се, чуват се и така нататък. Така че това се запазва като тенденция в България. Да, да, това е много интересно и може би, примерно, дай майка ми да речем, моите родители ползват Viber, но не и Facebook и Messenger. По същия начин. Предполагам, че това има някаква тежест. По същия начин, да. И е по-лесно, то в един момент става интуитивно. Както и много хора, между другото, което забелязвам, пак в случая с мои по-възрастни роднини, никога не са използвали, да кажем, компютри много задълбочено, просто професията не го изисква, но в момента няма как да имаш смартфон, да имаш телефон, който не е смартфон, нали, доста е трудно, със сигурност поне е някакво базово ниво на Android и съответно хората инсталират Viber и там откриват много по-лесен начин да общуват с близките си, изведнъж свикват, то е много лесно, много по-лесно, отколкото компютър и по този начин се разраства и услугата. Да. А всъщност вие периодично добавяте, така обявявате по някоя нова функционалност във Viber. Това го описахте като стратегията да се превърнете в супер приложение, така наречено. Какво означава супер приложение и защо това е цел за вас? То не е само цел, по-скоро е някаква логична стъпка. Нали? Така, според мен така се развива дори целият технологичен сектор в някакъв смисъл. Нали? Сега, ако погледнем много глобално и назад във времето, ако си спомниш, примерно, телекомите преди, какъвто и знаеше мой профил, нали? Преди 10-20 години бяха много по-различни от това, което са в момента. В момента са и доставчици на съдържание, на други услуги, на застраховки. Смарт-сити. Много неща, тъй като и технологията се развива, така и при нас, нали, ние винаги ще си останем платформа за комуникация между хората, но тъй като все повече време преминава и в телефоните ни, е много логично и повече компании, повече бизнеси и повече такива услуги с добавена стойност да влизат в приложението. И това е смисъл на супер приложението. То не е самоцелно просто да наблъскаме различни неща. Какво, например, би обогатило приложението Viber? С какви такива ключови функции? Едно от тях са, една от функциите са плащанията, други са различните информационни услуги, свързани с компаниите около тебе, например, известия за битови сметки, за всякакви други неща, които така или иначе минават през ежедневието ти, също публични канали, свързани с съдържание, които можеш да намериш във Viber или в подобен тип приложения, възможността дори на малък среден бизнес да създаде свой, да кажем, канал, който сам да поддържа, в един момент да може да продава или да общува с потребителите, без да има нужда от наша намеса, подобен тип неща.
споделяне на сметки при плащания, нали, при обяд или такива потребителски казуси, които са от ежедневието. Да. По-скоро свързани с удобството. На мен това е моята основна мантра, която повтарям наскоро, но тя наистина е така. Ние просто търсим удобство като хора. Все повече и повече, дори не го осъзнаваме, но го търсим. И на мен това ми направи впечатление, че е някаква ключова тема, когато на събитието онзи ден. Удобството. Просто да го направите по-удобно, да добавите функции, които правят живота по-удобен. Обаче пък знаеш ти в Twitter, например, да. Там ти си доста активен, това си пишем доста често. Цели 300 последователи аз. Има хора, които се оплакват, че прямо Viber добавя някакви допълнителни излишни функции, които ги затормозяват, правят го тежко и не знам си какво. Как балансирате между това хем да бъде полезно да имате нови функции, хем да угодите може би на тия хора, които искат по-семпо приложение, въобще може ли да има баланс между тия неща? Ние според мен го постигаме, нали, имаме много ясен бизнес модел с години вече назад, а именно ние знаем откъде монетизираме, имаме ясни източници на приходи, успяваме да монетизираме добре, да, в приложението на места има реклами, но те по никакъв начин не са интрузивни, имаме допълнителни телеком услуги за връзка към мобилни и фиксирани номера по целия свят, имаме тези съответни бизнес съобщения, които много бизнеси използват и те носят приходи. Да, за някой потребител това може да е по-интрузивно понякога, но то, нали, поне старанието е това да не е непоискана комуникация или рекламите да не ти вземат екрана или място, където ти си общуваш с семейство. Така че балансът според мен съществува и той е добър. Да, разбира се, понякога може да се окаже, че дадена функционалност не е това, което сме си представили, да трябва да я адаптираме, но като цяло не смятам, че губим баланса и имаме много ясна позиция върху това как трябва да изкарваме пари или как трябва да дадем това, което казах, да сме платформата за комуникация. Да, дори не чисто така. От услугите, които носят приходи, просто като цяло самия, ако щеш, интерфейса, как организацията, въобще някои хора, според мен, това ги тормози, че не е супер семпо и още по-бейсик. Относително просто интерфейса. Имали сме периоди, в които имаме повече икони, нали, сега упростяваме, то е свързано и с дизайн на операционните системи, но като цяло не смятам, че отиваме в крайност. Напротив, факта, че го използват на 94% от хората, по-скоро доказва, че нямаме проблем там и то не е само в България, нали, като цяло всичките силни пазари. Да. Добре, стигаме до една много интересна тема, моя любима, предполагам и твоя, ключова Viber Pay. Още едно бутонче, което би се появило в приложението с доста интересна функционалност. Какво е Viber Pay? Това е една новина, която гръмна в световните медии още през лятото, края на юли. Дори TechCrunch писаха за нея. Какво е Viber Pay и къде се предлага? Това е новата ни финансова услуга, която се предлага вече в Гърция от лятото, откакто обявихме. Като ние бяхме в период на waiting list, на предварително записване на потребителите и от няколко седмици вече започнахме да осигуряваме достъп на първите записали се, които би трябвало да са най-рано очакващите. Трябваше да включим някой познат от Гърция да каже как се чувства, ползва ли я. И между другото имаше журналисти, бяха ни писали, бяха свързали с нашата агенция да кажат колко е яко. Така че е логично, нали, те да следят новостите, да се записват в такива списъци, но да, в момента това е последната ни финансова услуга, като тя е до някъде логично продължение на много опити, които сме правили през годините. И на различни пазари по света. На различни пазари, да. Така се стекоха обстоятелствата и взехме решение, че Гърция ще е първият пазар в света, в който Viber Pay ще съществува. А какво представлява? Мобилен портфел, в който може да съхраняваш стойност, т.е. пари и може по много лесен начин да изпращаш пари или да изискваш пари от твои приятели във Viber, от твоя списък с контакти. Съответно в бъдеще планираме и други неща, които могат да се случват. Добавянето на виртуална карта, на физическа карта, ако и когато преценим, а и други услуги вече свързани с плащания. Всъщност при старта беше обявено, че Гърция и Германия ще са стартовите пазари. Да. Германия още не е активна, така ли? Активна е. По-скоро ние споменаем, тъй като Гърция е основният пазар, в който Viber е много силен. В Германия също услугата е активна. Като основния казус там е връзката между двама потребители, между Германия и Гърция, тъй като знаем, че има голяма диаспора на гръцко население в Германия, както и българско, както и много други държави от Източна Европа и хората така или иначе имат нужда най-вероятно да изпращат и пари вкъщи. Това се вижда и през официални данни, т.е. потоците от пари са големи и ние решихме да дадем възможност на тези хора да си общуват по-лесно и да изпращат и пари до вкъщи. Да, всъщност това е била една от мотивациите, една от основните причини да стартирате с тези два пазара. Абсолютно, да. Добре.
Какъв проблем всъщност решавате с това? Тъй като мобилни портфели, такива услуги съществуват, как Viber Pay е по-различен и защо всъщност решихте да го... По-удобно е. Това е моето да се повторя, но да, реално това, което нали, не споменах е, че услугата е имплементирана в интерфейса за пръв път. Тоест, то е изцяло ново нещо. Живот и здраве, когато се появи и в България, нали, потребители ще могат да видят. Тъй като то е в отделен таб, както в момента имате съобщения, обаждания, акценти и трите точки за настройките, просто има отделен таб, в който се казва плащания и е част и цялото интерфейс. За пръв път това е една от най-съществените промени, които смея да кажа сме правили извън нещата свързани с съдържание, нали? Филтри, канали и да, така нататък, но те си в съществуващия интерфейс, докато това е изцяло нова секция. И преживяването е много по-гладко спрямо всичко, което сме правили преди. Тоест цялото преживяване по регистрация, по асоциация на банковата сметка, по избор на контакти се случва изцяло в Viber. И е много просто и лесно. Разбира се, в чатовете между двама човека също има бутонче, от което можеш да наредиш плащане към другия потребител или да изискаш плащане. Може да изискаш, така. Да, да кажем. Добре. Така че това също се случва и решава този проблем с удобството. Нали? Ние считаме, че има такъв... Ай, ти знаеш в момента, нали, отново да използвам алегорията с телекомите, но в момента финансовия свят е в някаква подобна ситуация. Както преди 10-20 години в телеком сектора, нещата се променят, технологията напредва, регулацията се променя, така че достъп е много по-отворен. В момента буквално в Европейския съюз има една регулация, която казва всяка технологична компания, която е лицензирана по правилния начин, може да има достъп до... апитата на банките, така че да извлече данни за потребителски сметки, стига потребителя да го иска. Като крайната цел е на мен да ми е по-удобно като потребител в някакво приложение да мога да имам достъп до съществуващите си сметки, ако банката не ми дава такъв хубав интерфейс. Нали, това е само един пример за такава регулация, нещата се променят и ние видяхме, че и в Гърция, както и в България има място за удобна услуга на тема финанси, която е добре технологично вързана с това, което хората ползват всеки ден. И това е основното предимство, че спестява време. Нали, ако вчера сме обядвали, трябва да разделим сметката, вместо така или иначе да си чатим във Viber, да обсъдим въпроса, някой да снима бележката, да видим кой колко трябва да плати, след това да отидем на друго място, да направим превода, след това да се върнем и да ти кажа тук, що пратих пари, провери, да, проверих, там са, не са там, друг номер е, не е този номер. Става много, нали, всички сме изпадали поне в нашето упражнение в такива ситуации. Да, друг пример, ние сме татковци, събиране на пари за различни неща, там майки, родители в някаква група, ако има общ бюджет. Ползваме револют при нас. Да, но не, между другото, което е нормално, не всички хора използват, някои дори да. Нали, имали сме разговори къде ми е квитанцията, къде ми е доказателство, т.е. нали, има всякакви случаи в момента, но отново е свързано с удобството. Тоест така или иначе, приемам абсолютно реален пример, групата на детската градина, където всички родители да. Казват, събираме пари за това, всички през Viber, директно в тази група, примерно, могат да изпратят през Viber Pay да. Пари, за каквото там се събира. Подаръка на учителката за 8 март ще струва 100 лева, ние сме 26 човека, делим 100 на 26, всеки праща по нещо да. И се събира в общ пул или в този, който в момента ще поема ангажимента за подарък. Тоест, такъв тип тем. Може да са по-нишови понякога, но решават проблем, нали? Правят нещата по-удобни за хората и всъщност това тия 5-10-15 минути спестени са супер, нали? В крайна сметка. Добре, ти спомена, когато бъде достъпна в България, кажи ми сега, България в плановете ли е, кога бихме могли да очакваме Viber Pay? Може ли да ни кажеш въобще нещо? Времевата рамка е между няколко месеца и година, да кажем, което не е много конкретен отговор, но поради редица причини нали, не мога да съм конкретен. Плановете се промениха, тъй като ние дори самата услуга трябваше да стартира в Украина. По очевидни причини не стартирахме в Украина, което предизвика и забавяне от най-вече от моя гледна точка за бизнес развитието, за партньорствата, тъй като трябваше от съвсем от начало да тръгнем. И сега, тъй като войната в Украина ни афектира като компания като цяло и ние трябваше да преосмислим малко стратегията си къде да доразвием финтек услугата, така че тя да монетизира по-добре, а това е свързано с обема на пазара, с размера и сега обсъждаме и други варианти. Но България остава на дневен ред, тъй като Гърция е в Европейски съюз, ние сме в Европейски съюз, така че регулацията е сходна и продуктът е буквално един и същ, би могъл да бъде пренесен по-лесно в друга европейска държава. А от това, че не сме в еврозоната, все още има ли значение? Има, по-трудно ли ще бъде? Да. Да. Тъй като ние продължаваме да смятаме, че международните коридори са важна кукичка за това хората изобщо да опознаят услугата. Има доста българи в чужбина и изпращането на парични преводи от чужбина би бил добър повод да използваш Viber Pay.
А пък ние все още сме в български лева, на запад е евро, паунд или нещо друго, което е технологична особеност. Тоест трябва да поддържаме обмяната на курса, специфичния портфел в дадената валута и така нататък. Тоест, евентуално, ако всичко върви по план до края на следващата година, е някакъв срок, който би стартирал услугата. От днешна гледна точка е така. Нали, нещата са много динамични. Аз не смятам, че някой може да каже точния си родмап за следващата година, поради отново най-вече конфликтите, икономическата ситуация и така нататък, но днешна гледна точка. Добре, да. Други пазари, които са, не са, няма ли други пазари, които са с преимущество, примерно пред България, да стартират така услуга, където тя ще се ползва повече, защото България все пак е малък пазар, колкото и да сте популярни тук, не знам. Именно. Това мислим в момента, по-скоро в посока Азия, пазари като Филипините, тъй като там пазар е много голям сам по себе си, в Филипините населението е около 100 милиона, над 100 милиона. Ние растем доста, двуцифрен ръст на година в момента като активни потребители, защото пазара се дигитализира, в момента има вече 4G мрежа, цените на мобилния интернет падат и такива неща се случват и все повече хора имат достъп до комуникация през телефона. Ние сме припознати като един от основните месенджери от хората, което означава, че и потенциалът е по-голям за нас. Спомена войната в Украина и че всъщност вие имате силни позиции в Русия и Украина, нали така? Да. Как се промени всъщност ситуацията за вас от гледна точка на потребление, на бизнес стратегия след агресията на Русия в Украина? Доста, за съжаление, разбира се, нали, трябваше да изпаднахме в ситуация, в която не си бяхме представили, че ще изпаднем, тъй като Русия и Украина са може би едни от най-силните, да не кажа двата най-стратегически пазара за нас, от гледна точка на брой потребители, приходи и неща, които се случват вътре. Те сами по себе си са много специфични, всеки един по-отделно. Украина е все по-дигитализиращ се пазар с много разчупени регулации, много дистрибутирани бизнеси на тема отново финтек, но и като цяло регулации, правителството и дигиталното министерство да и поощряваше иновациите. В Русия пък знаеш, особено все повече хора знаят в момента какви са услугите, как имат местни еквиваленти на повечето западни услуги, но въпреки това ние и там имаме много потребители, които използват Viber ежедневно. И в началото в края на февруари всъщност много неща се промениха, за съжаление, и за потребителите, и за нас. Самата бройка на потребителите не се е променила много, тъй като за щастие ние направихме всичко възможно услугата да функционира и в нашите партньорства с официалните, да кажем, телеком и служби в Украина, така че да сме сигурни, че няма сривове. Но от друга страна, самото използване вече е с друга цел. По друг начин хората четат повече съдържание във Viber, следват повече канали, искат да се осведомят, да говорят с близките си и да споделят буквално какво се случва с тях. Така че ние просто искаме да сме сигурни, че в тази посока се грижим за това услугата да работи добре. Екипи и служители на Viber има в тези страни, предполагам. Имаме екипи в двете страни. Да, и за тях не беше лесна ситуацията. Ние буквално, тъй като ти споменах, че искаме да стартираме Viber Pay в Украина, аз лично и колегите от офиса тук бяхме ежедневно или ежеседмично в контакт с наши колеги, а отделно, тъй като имахме инициатива за допълнителна ангажираност на потребителите, нещо като лоялна програма, която беше свързана с Viber Pay в Украина, бяхме в контакт с между 30 и 50 компании, с част от които искахме да работим. Или финансови партньори. И в един момент трябваше да преценим какво да правим. Буквално им писахме, за да знаем дали са добре. Съответно, екипите ни в Украина опитахме се да им помогнем до толкова, доколкото можехме. Ние, честно казано, още преди военния конфликт да започне по същество, имаше индикации, че това може да се случи. На част от тях, всъщност на всички бяхме предложили пакети за релокация или поне помощ за релокация, ако те искаха, но истината е, че някак си отвътре, дори аз бях в Киев в септември, в края на септември миналата година, отново по тема свързана с Viber Pay. Отвътре по нищо не изглеждаше, че това ще се случи, което се случи, защото хората бяха спокойни и твърдяха, че това по-скоро е медиен шум, пропаганда и така нататък. И съответно никой не пое риска да изостави живота си преди началото на войната. И буквално 90% бяха все още в страната. А ние в Украина имаме сходни екипи, както в екипа в България, свързани с бизнес развитие и маркетинг, и PR, а имаме и девелопмент екипи, т.е. програмисти, хора, които изпълняват технически функции, не само за финтек частта, но и за други функции на Viber. Така че те в първите дни намериха най-добрия вариант за себе си или отидоха на по-безопасно място, извън Киев или в по-малки населени места. Немалко част от тях в последствие напуснаха страната.
и в към днешен ден успяваме да им помагаме спрямо това, където те се намират. Да. Имаме хора вече в Грузия, дори отворихме офис в Грузия, което изобщо не беше в плановете преди, но така се стекоха нещата, че трябваше да отворим. Някаква част отидоха в Полша или в други държави, така че в момента продължават, за щастие всички са добре и работят, но сигурно това се отрази, да, както и лично на тях, така и на работата. Да, ужасна работа. Ти спомена пропагандата. Това проблем ли е за Viber? Защото другите социални мрежи, които са по-така ориентирани към страници, вие също имате вече канали, в които се случват такива неща, но дезинформацията, разпространението на дезинформация, на фейк нюз, проблем ли е в Viber и как се справите с това нещо? Със сигурност беше нещо, което трябваше да обърнем повече внимание, тъй като особено след войната започна да се появява всякаква информация. Знаеш как беше, особено в най-тъмните първите дни. Буквално излизаше на всеки час по нещо ново. В много случаите то не беше вярно или беше манипулирано. Така че трябваше да обърнем повече внимание. В този смисъл е проблем, нали? Тоест ние трябваше да го адресираме. Още повече и в Русия, където ние продължаваме да сме активни. Нали, казах за офиса в Киев, но и в Москва също имаме офис, mm-hmm, и то от години. И за колегите там също не беше лесно. Там не сте ли обявени за терористична организация? Не в мащаба, в който други западни компании. Продължаваме да функционираме. Но да кажем, че не е лесно взаимоотношението и с официалната власт в Москва. Те имат определени комисии за техните комисии за регулиране на съобщението, така наречения Роскомнадзор, който от време на време разпитва и, нали, ние по същество, което правим, е, че се опитваме да сме проактивни в това да защитим хората да общуват свободно и да имат лесен начин на комуникация. То дори най-парадоксалното е, че има много хора, които имат роднини. Аз буквално имам колеги, които са ми споделили истории как имат роднини на едното и на другото място. Да, и за тях е дори още по-важно да могат да общуват. Като сме спрели всичките бизнес начинания, така наречени в Русия, имам предвид начинания, свързани с монетизация, изпращане на бизнес общения, да кажем, от руски компании и подобни неща, с цел отново услугата да работи на базовно ниво. Съответно нямаме и партньорства в момента там. Но дезинформацията беше факт и от двете страни, честно казвам. И тя, пропагандата, може да е двустранна, не? Както от едната страна на конфликта, така че и от другата. Така че се опитваме да се... Да, очевидно не е в ранна степен, най-вероятно. Но се опитваме да се справим с това, като работим, с, да кажем, в Украина с правителството, с много публични служби, които и такива агенции, които също се борят с дезинформацията и с фалшивите новини. Имаме свързани канали. По този повод имаме инициативи за, как се казва, потребителски журнализъм, където хората могат да качват истории в един чат-бот. И в официалните ни канали се опитваме да поощряваме такова съдържание, което е свързано с сигурността на хората. Да, виж, не каза, че в Русия имате такива партньорство с такива организации, защото там не знам дали има такива организации. Нямаме такива партньорства в момента, да. По-скоро се стремим да не блокираме пък съдържание, което е обективно, дори то да не се харесва на някого в Москва, така да кажем. Това е основната цел. Добре, накрая един въпрос така извън сценария, понеже тези дни се случи нещо много интересно, Илон Мъск влезе в Twitter. Това не е точно ваш конкурент според мен, но да кажем, че си е тема, която ти следиш доста добре според мен. Какво мислиш за това нещо? Ще се промени ли Twitter? Какво ще се случи там? Въобще твоето лично мнение като потребител, какво очакваш? Доста е интересно в момента, според мен никой не знае какво ще се случи. Той не е най-предвидимия човек на света. Той беше казал, че иска Twitter да мисли, че беше използвал думата супер приложение, т.е. а пък знаем историята му с PayPal и с много инициативи дори преди SpaceX и Tesla, така че той има визията за нещо подобно, но е много агресивен. Сега, то пак както във всеки много ранен етап, е много трудно да разбереш кой е прав, кой е крив, какво се случва там, кой е уволнен, кой не е уволнен. Да. Нали, от вчера последното нещо, което споделихме с екипа, беше размяната му на съобщение с Стивън Кинг, който беше казал $20 за верификейшн, нали, той ми беше казал, добре, А8, нали, такъв краш-корс по negotiation skills, да. Така че доста интересно, не мога да оценя промяната, аз, нали, имам свое мнение за Мъск, нали, той е постигнал доста, под стечение на обстоятелствата, дори преди половин година четох повече за него, беше ми станало по-интересно, така че трябва да видим какво ще се случи, да. Но за Twitter, като потребител, който влиза там, а не на други места, аз дори в други социални мрежи изцяло спрях профила си, това е интересна промяна, тъй като, нали, платформата, да кажем, в България, като конкретен казус, не е популярна, да.
чак толкова колкото други, но въпреки това има някаква определена стойност и виждаше се, че хем буксува на места, нямаше много ясен модел за монетизация, рекламите им бяха странни, модерацията на съдържанието също. Да. Нали? Те, там има много големи философски проблеми с това, кой трябва да е баннат и не. Еми ето човек, но... сега едната му от идеите е да се плаща за синьото тикче, за верифицирани така тигата. Да. Супер смешно, нали? Но... И то въпрос е каква е добавена стойност за това нещо и какъв точно ще е контекста. Нали, той по-скоро в момента това, което чета е, че иска по някакъв начин да монетизира извън рекламния бизнес и да се разграничи от Google и от Facebook в този смисъл, но точно как би се случило и дали ще се случи до 7 ноември, както е казал, най-вероятно да. Не, очевидно. Но, нещо да. Супер смешно имаше в социалните мрежи, двама, в деня, в който той се появи в Twitter, двама души, съвсем случайни хора, с по едно кашонче, в което да. Си вертищата, излезли отпред да. Пред щаб-квартирата и казаха, че са уволнени, всъщност те нямат нищо общо с Twitter. И световни медии, Bloomberg, не знам си кои там ги интервюират, взимат мненията им. Добре организирано според мен, защото те дори приличаха на съответните служители да. На висши позиции от Twitter. С Apple слушалки висят от кашонче. Беше много яко, много хитро. Технологичен цирк, нали? Той е добър в това нещо. Там роботи се появяват на събитията на Тесла, нали? Но да видим, нали? Интересно е. Но Twitter е нужна алтернатива, според мен, на, особено в някои части на света, на другите големи технологични компании. Да. Така че, както да кажем, Viber е много хубава алтернатива също на нашите основни конкуренти, които са в пъти по-големи като организации или дори като потребители. Но това е за мен и лично за мен е много ценно да съм част примерно от такава компания, защото ние сме буквално една шепа хора в целия свят, много дистрибутирани. Част от пазарите, на които споменах, ние имаме хора на място и това също много ни разграничава, както и в България. Фейсбук нямат хора в България, в смисъла на бизнес, развитие, маркетинг и така нататък. Така че и това ни прави много хубава алтернатива. Ние хем може да видим къде какво се случва, кое е интересното на местния пазар на регионално ниво. И да покажем, че нещата могат да се случват и по хубавия, правилния според нас начин. Нещо, което си мисля от доста време, между другото, искам да ви питам ето официално сега. Вие като сте екип в България, който е с доста сериозни правомощия, с сериозен обхват за глобалното представяне на Viber, но пък сте в страната си, която е доста малък пазар. Яд ли ви е понякога, че пазара не е окей място за пускане на нова услуга, за някаква инициатива, която просто не е окей да се развива в България, защото от бизнес гледна точка въобще... А пък все пак вие нали, бихте се кефили според мен да... Да, например, плащането. Viber Pay да почне от България. Едно от основните неща, по които работя, е да се случи по-бързо. Не? Така че това е, примерно, такава лична моя инициатива. Но като цяло не бих казал, нали, колегите, които най-вече с течение на годините работят върху Централна и Източна Европа, имат поглед над много от околните пазари. И то това дава една много голяма друга гледна точка, смея да кажа, както и на мен ми даде, особено в началото. А пък да не говорим, че ние имахме много партньорства и в Азия, където е също различно и ти дава съвсем различна гледна точка. И там виждаш много интересни неща. Да кажем, ние като нация до някъде сме, може би, по-близки до бившите югославски републики, до Сърбия, Хърватска, Босния дори, малко по-различни от гърците, но все пак имаме допирни точки. Така че е много интересно да видиш как на много малка територия имаш някакви групи от хора, които са населението на съответните държави и как се развиват хем сходни тенденции, хем по различен начин, как регулациите се приемат по различен начин, дори на тема, да кажем, финтек. И това дава хубава гледна точка, така че ако нещо не става в България, ние може да пробваме в Босния, примерно, или в Македония, т.е. нали, винаги има алтернатива и да намерим точното решение за точния момент, но иначе любим мой пазар е Малдивите, където Viber също е много популярен. Така ли? Както Черна гора. Черна гора на Балканите, Малдивите на Балканите е Черна гора за нас, тъй като там имаме повече потребители, отколкото е населението на Черна гора. Хората ходят с по няколко смартфона. Но в Малдивите, назад в годините работихме с местните телекоми и те бяха супер щастливи, че си говорят с нас. Буквално лично на лична основа хората. Канали са ни безброй пъти, аз така не стигнах на събитие в Малдивите. Да, може би размера на пазара не го оправда, но там примерно имаме също интересни партньорства и там е много малък мащаба съответно, но ето и на такива места, например, се случват новости. Добре, момче, много ти благодаря за този разговор.
Надявам се, като има някакви новини, пак да гостуваш ти, някой от екипа или заедно, ще съберем повече хора с удоволствие и да ни разкажете за това, което се случва, което правите за приложението по цял свят, не само за България. Абсолютно. Следващия път, когато Viber Pay е наличен в България, ще си купя покана. Ще изпратя 5 лева в Viber. Безплатно е. Така ще знаеш, че вече е тук. Добре, много ти благодаря. Супер. Гледайте Технологичният клуб в YouTube канала на Никсенбал или слушайте епизодите във водещите подкаст платформи.